известна със своето влияние в Галисия, Испания, е мрежа от множество организирани престъпни групи, които упражняват контрол върху различни незаконни дейности. Тези дейности включват основно трафик на наркотици, контрабанда на цигари и други стоки, както и пране на пари и корупция. Галисия, разположена в северозападната част на Испания, е стратегически важен регион за тези организации, благодарение на своите пристанища, които осигуряват търговски пътища между Латинска Америка и Европа. Ако това видео ви харесва, абонирайте се и останете с нас до края. А сега, нека продължим. Дейности на галийската мафия. Галийската мафия е известна със своите изключително добре организирани мрежи за трафик на кокаин, като той е основният наркотик, който преминава през Испания на път за други европейски пазари. Пристанищата в Галисия, като тези в Ла Коруня и Виго, са основни спирки за търговията на наркотици,